Цялото събитие е съобразено с указанията, които получихме от министъра на здравеопазването, което указание разрешава честването на празника на открито, а на закрито при спазване на мерките, но нашите събития всичките ще бъдат на открито. Затова искам чрез вас да призова нашите съграждани наистина да се съобразяват с указанията и с табелите, които ще поставим. Независимо, че е навън, тъй като е ясно, че няма да можем да спазваме дистанция 1,5 метра от всички лица, дори да сме навън, трябва да сме с маски. И така програмата на община Добрич започва в 9:30 с панихида в памет на загиналите за освобождението на България и празничен водосвет, който по традиция се извършва в храма Свети Георги. След панихидата ще има поднасяне на цветя на паметника на Васил Левски и на паметника на Иван Хаджи-Вълков. И в 10 часа за трета поредна година започва нашето шествие, първите. Започваме от храма Свети Георги и изваряваме пеш разстоянието до мемориалния комплекс Хан Аспарух. Портретите на първите ще бъдат тази година носени от учениците от професионалната гимназия по аграрно стопанство, която тази година има кръгъл юбилей. В 10:30 започва общоградското поклонение и военния ритуал за издигане на националното знаме, знамето на Обединена Европа и на знамето на нашия град. От сега на нашите съграждане да знаят, че страничните входове, които са от към двата булеварда, ще бъдат затворени по указанията на министъра. Всички, които желаят да посетят събитието, трябва да преминат през основната алея, която ще бъдат означени стрелките. През централната алея, която е около 10 метра широка, ще се движи шествието. А в двете странични по-тесни алеи ще бъдат алеите за изход. Тоест в едната посока отиваме към паметника, а от двете странични алеи, които са по-тесни, се изнасяме след края на събитието. От 12 часа на площад Свобода ще започне празничния спектакъл, който ще има рецитал. Ученици от средно училище Свети Кирил и Методий ще направят един рецитал с стихове за посветение на България, след което една композиция ще бъде представена от средно училище Димитър Талев с ръководител госпожа Рада Обрешкова и рецитала ще завърши с стихотворението на отличение на със специалната награда на кмета от нашия пети областен рецитал, за да има България. След което около 40 минути ще имаме спектакъл на професионален фолклорен ансамбъл Добружа. Традицията, която искаме да продължим, е с организирането на караул на паметта. Една идея, която направихме за 18 февруари, която се посрещна много добре, с много ентусиазъм от самите ученици и от нашите съграждани. Затова и на този празник ще има караул на паметта. Шатрата ще бъде позиционирана на площад Свобода. И там от 10 до 12 и от 13 до 15 часа с едно прекъсване заради рецитала и спектакъла на фолклорния ансамбъл, ученици от средно училище Димитър Талев ще поддържат жива паметта, ще разкажат различни събития. Това, което сътворихме заедно с нашия ученически съвет, с колегията, са няколко акцента и няколко пункта. Първо, шатрата ще бъде украсена с факти, които са малко известни за доброжанското опълчение и за участниците в освободителната руско-турска война. Разказваме за хора, които не е популярно, не се знае, малко или поне малко хора знаят. Например, че в това опълчение е участвал един самурай, че участници, които са били в опълчението, след това са били министри в различни държави. И въобще много интересни факти, които хората, които излязат на площада, могат да се докоснат до тази информация, посещавайки шатрата, в която ще има почетен караул от нашите ученици от 7 до 12 клас. Освен това, искаме да направим нещо, което не е правено, а знаем, че възпитанието се случва
случва по подражание. Т.е. да провокираме възрастните граждани на нашия град да рецитират стихове или да прочетат такива, като ги приканям в шатрата. Зная, че много хора излизат със своите деца и това е начин да повдигнем духът български, това е начин да покажем едно преклонение пред героите и пред това, което се е случило в нашата история, за да я помним и да я предаваме напред във времето. Освен това, сме подготвили на един флипчарт «Защо съм горд българин?» да изброят хората, да чуем нашите хора, нашите съграждани, горди ли са, че са българи и за какво точно са горди българи. Това са неща, които ще провокираме, за да има общуване с гражданите, за да усетят какво за тях е 3 март и как го чувстват. И въобще да се опитаме да направим един диалог. Освен това сме подготвили календарче с две прекрасни мисли на Васил Левски и на Христо Ботев, които ще бъдат раздавани. Освен това, съвместно с Историческия музей ще представим табла, които са малко известни, отново с информация, това са само естествено моделите, с информация от опълчението за освобождението на Добруджа. Оказва се, че нашия град 5 пъти е освобождаван. И изобщо има много, много интересна информация, до която се докоснахме. Акцента е Добруджа, акцента са добружанските герои, хората, които са дали живота си за нашия роден край. Мисля, че трябва да започнем от тук, от родния край, от най-близкото. Надявам се да се справим с тази задача и да оправдаем доверието, което ни е връчено. Да.